Здравейте! Както винаги, кратки отчет за приключилата сесия в Страсбург. Няколко по-важни елемента. Парламентът реши да създаде комисия, която да работи една година и да предложи мерки за борба с организираната престъпност, корупцията и прането на пари в цяла Европа. Мисля, че това е важно, защото до сега бяха посочвани отделни страни. За съжаление, България беше между тях. Много е важно да се види каква е картината в цяла Европа, къде стоиме ние и какво може да се направи, за да се намалят тези явления. Наскоро един заместник началник на Европол ми каза, че заедно с мобилността на стоки, услуги, трудови ресурси в Европа има и мобилност на престъпните групи. Така че много трудно може да се каже, че в една страна само могат да се положат усилия и този въпрос да се реши. Така че това е важна комисия. Ще следим работата и надявам се, че тя ще дойде с добри резултати. Втората тема, наблюдавана от много българи, Европейския парламент взе много ясна позиция срещу сайта на Националистическата партия на свободата в Холандия, който е дискриминационен, включително за български граждани. Не може една партия, която подкрепя, на която се държи мнозинството в едно правителство от страна членка на Европейския съюз, да приема такива действия, които са против европейските ценности, да не получи реакция от институциите и от парламента. Така че парламента реагира, комисията мисля, че беше много ясна. Разбира се, това, което трябва да се случи, холандските власти да се разграничат и да изразят мнението си по отношение на този сайт. Не е нормално те да мълчат и да казват, че не е тяхна работа. Разбира се, това е свързано и с темата по Шенген. Ако Холандия е страна, която има високи изисквания, които всички ние виждаме по отношение на Шенген, тя трябва да има същите изисквания и към себе си, и към това, което се случва в нея. Още една тема, която беше важна за мен и за всички тези, които очакват да се облегчат признаването на дипломите в Европа. Прие се един много положителен доклад в това отношение. Парламента насърчи облегчаване на процедурите. Това, което аз предложих в изказване на комисията и ще продължа да настоявам, е да изравни изискванията за поне на първо време бакалавърска и магистърска степен, така че да могат те да бъдат признати навсякъде в Европа и да облегчи националните процедури. Тук вече ще се види и в европейски план колко са конкурентни българските университети и се надявам това да им даде стимул. Това падащо свободно качество на българското образование да бъде закрепено и ние да покажем, че можем да имаме добри университети. Само ще спомена и редица документи по разширяването. Мисля, че за Македония, за Република Македония се прие един много важен доклад, който много ясно показва на нашите уважаеми и любими съседи, че проблемите на българското малцинство, проблемите на хората с българско самосъзнание в Македония би трябвало да бъдат отчитани и добросъседските отношения и отношенията с съседите също няма как да минат без вниманието на Европейския съюз. Така че напред по пътя към интеграция в Европейския съюз това трябва да бъдат проблеми, които Република Македония да реши.